карам АТВ в Roblox, ама имаме проблем. Без да искам спрях видеото. И сега трябва да почнем от този чекпоинт. Малко това видео ще е доста по-кратко, ама какво да се прави? Без да искам го направих, ама какво се прави сега? Сега, тук се опитам да мене някои малко гадни места, като е сега тук, примерно. Като е отвратително. Ето вижте! Това става всеки път, когато се опитам да го мина. Сега ще го мина на ръж. Най-бързия начин настъпваме гъста. И го минаваме. Защото като се бавим, това просто се... Добре, дай назад, ясно е. Толкова не дадеш ти назад. Защото няма ти отстъпи, като гледам. Добре. Добре, как трябва да стане то номер? Са някой да ми обясни. Бавно ли да карам, бързо ли да карам, как да карам? Иначе, какво тебе може да си купа и не може да помня нищо, тъй като... Искам да мина целият урал, да видим какво ще стане. Ако го минем... Добре, дай първо да смена пак камерата, да видим така дали нещо. Да бе хора, бива проблема в камерата. Аз ви казах бе. Аз като кам никой не ми бива. Това видео може да се окаже доста кратко, тъй като просто няма какво. Ако се окаже твърде кратко, мога да се опитам и да мина част от World 2. Но ти гадни забуди са отвратителни. Пък отдано няма някакви гадни места, защото... Чакай! Тия тъпи надписи може ли да спрете? Дай газ. Са на къде бе? Са на къде? Бе пак напред. Много пълно. Тук е доста тясничко. И доста високо. Трябва да караме на тебе внимателно, защото ако се изсипем тук, ще е много интересно какво ще правим. Следва нещо гадно. Що ми изгледа този знак? Или следва нещо гадно? Да, аз познах. Да меним ли камерата или какво да правим? Добре. Тук е много гадно, е така неравно и е отвратително. Очаквах края да е малко по-лесен, ама той се оказа най-гаден. Само вижте колко е тясно. Аз тук трябва да карам много бавно и внимателно. Аз внимателно и бавно не върват заедно. Тук виждам края, ама той не изгледа много близко. Да ви кажа честно, да. Много съм близко, бе. Сега трябва да се изкатерим. Дано не падна само някъде да се изтърсим. Как му стат 550 или по-малко? Там отгоре не е ли края всъщност? Аз съм много близко, така че... Наверно на 10 000 метра. Това са фута май, ама... Все пак. Чай, ние от тук ли трябва да минем или как? Май не трябва от там. Там как ще минем? Нема как.
Айде бе! Една купа! Много яко! Печелим един скип. Много яко! Плейтайм и печелиме един линк. Влезем по дъчата. Дали не се опитам на следващия World? Що пък не? Излизате. Значи, нас там телепортим тук. Се включваме на... Това е норма, това е било изи. Аз не знам доколко, но тук ще им до първия чекпоинт. До толкова. И си ще е това. Но направим още части на тази игра. Смятам, че тук в момента е най-изгодно да си купа някакво много бъги, ама аз пари имам ли всъщност? Имам 7200. Това е спауна, който ние получаваме. За 7200 какво мога купим всъщност? Нищо. Мога купа само това и то това е доста бавно. Най-добре е това. Айде, това е малко по-бързо. Това е много яко. Пускам първо лице да си играе да най-спокойно. Първият чекпоинт. Няма да го видим най-вероятно, но не е. Това не е важно. Опа, тук ще мина. Ще минем. В Китай. Сега време да минем Китай. Да се надявам, че няма, когато излезна от играта и трябва да снимам следващия път, чекпоинта да ми се загуби, да трябва почна от начало. То ще е гадно, ако трябва почна от начало на World 1. На World 2 няма да е гадно чак толкова. Това е яко. Най-спокойно, тук също. Тук как трябва да минем? Чакайте, тук как трябва? Ето. Това няма шанс да го мина. Аз не знам кой за къде се е приготвил, но това няма шанс да го мина. Така оставяме всичко. Просто ако ви харесва видеото, оставете лайк, абонирайте за канала и това беше от мен. Чао!